можеше да сме толкова по-да, можеше да сме сьомги. Сьомгите правят секс веднъж в живота. Ние правим секс много повече. Не някои от колегите, но по принцип хората правят секс много повече. Сьомгите и... Не всички правят секс веднъж в живота. Някои ги изяждат мечки или ги фащат или глави. Така че те не са достатъчно късметли да правят секс веднъж в живота. И това дори не е секс, просто женската отива на определено място и с нас яйца просто. Просто отива мъжки и просто се спуска сперма. И нищо сексуално. И после умират, това е най-добрата част, те просто свържат и просто умират. Няма време даже да кажат на приятелите си, казват сега свършат яйца. Разбира се, аз мисля, че може да сме много по-добре от хора, може да сме котки. Защото котките винаги са кул, котките не са несигурни като нас, просто винаги са кул. Някои хора ще си мислят, че имат котка. Нямате! Котката има вас. Котката има човек, който я храни. Вие сте тяхната кучка. А кучето се радва, като ви види на вратата. Котката въобще не се радва, тя просто поглежда, че сте там и си прави каквото си иска. Вие не сте на нейното ниво. Когато куче си ближи топките из задника, изглежда супер гадно, просто съмята и... Значи, когато котка го прави, изглежда супер грациозно, и просто заставя. Ти се чувства неудобно. Забравяли сте как спят? Те ги спят супер странно. Главата им е върху задника, опашката им е в носа. И така се спят и си имаш чувство, ще се събудят и... Въобще Какво си мислях въобще? Няма котката спи в момента. Мяу.